на хотел Марина Палас. Добре сте дошли, добре дошли на Випуск 1980, честит празник, честита 30 годишнина, Випуск 1980. А сега искам да дам думата на една ваша съученичка и тя да ви поздрави. Малко аплодисменти за нея. Добър вечер. Аз съм Дана от В клас. Тъй като не ни стигна времето и коража да поканим учителите си, и в качеството си, може би, на единствена учителка тук от всички, си позволявам да ви бъда госпожата тази вечер. Да ви кажа много се радвам, че успяхме да се съберем, че успяхме да се разпознаем тази вечер. Благодаря ви, че дойдохте. На всички вас благодаря на съучениците от Организационния комитет, без който нямаше да се случи всичко това. На първо място благодаря на ковчежничката Диана, пак от В клас. Току-що тя успя да занули сметката без грешка. Благодаря на Ади от А клас, защото на такива мероприятия с безкрайно търпение. Благодаря и от А клас и на Стефан. Благодаря на Д клас на Руми и на Лъчо. И най-накрая на Нели, въобще на всички останали, които бяха на нашите организационни срещи. Сигурна съм, че... Аз имах лидерски заложби и ако си спомняте, бях ръководител в качеството на член на Учкома, бях знаменосец, така че си позволявам. Удовлетворих си тези лидерски способности с учителската професия, така че там са ясни нещата. Наистина от сърце ви желая чудесна вечер. Просто незабравима, такава каквато всеки един си я представи и за каквато е дошъл тази вечер. Аплодисменти още веднъж и на здраве!